това е носещата конструкция на тенис масите Cube Sport. Сега ще видите начина на разглабяне. Това представлява цялата рамка, изключително лека и компактна е. Ако трябва да бъдем точни, около 18 кг. Изградена е от профили 35 на 35 и 20 на 20. От 4 части. Сега наблюдавате отстраняването на страничните гради, носещи гради. Виждате колко е лесно. Сега ще помогна на моя колега. Вземам тая страничната част. Ето какво представляват страничните рамки. Това са от шпилки, влизащи в профилите вътре. Работи се с ключ 17. Ето чай да взема това. Взема това. Всички профили, всички метални елементи са импрегнирани с защитна боя 3 в 1. Тези шпилки, които наблюдавате, които са в тези отвори, служат за против провисване на плота. Не позволяват дори и да стъпи някой върху него, да се облегне и отгоре да не провисне и да се счупи. Виждате, целият демонтаж на рамката стана за 2 минути от предимно сам човек. Монтажът е абсолютно същия, бърз и много лесен.